Уважаеми зрители, много ми е приятно да посрещна тук до мен в студиото госпожа Дора Недева, а темата ни днес е празниците около Нова година, новогодишните празници и след нея, разбира се, как и по какъв начин търновци са отбелязвали тези значими дати около Нова година и след нея. Добро утро и добре дошли, госпожо Недева. Радвам се, че така приехте нашата покана и ще се радвам през тази година още повече, по-често да се срещаме, да запознаваме зрителите с така недалечната история на нашия прекрасен старопрестолен град. На въпроса, кой е така бил основния празник или основните празнични тържества около и след Нова година, които търновци много-много са зачитали и са се готвили с трепет за него или за тях? Заповядайте. Благодаря. Едни от най-дълго очакваните зимни празници всъщност са вече история. Ние празнувахме Бъдни вечер, Коледа, Нова година, мина и Василев ден на 1 януари. Независимо от това, вече сме в месеца, който е богат на много празници, които са също не по-малко дългоочаквани, не по-малко пишни, не по-малко любими. Това е един от месеците с много празници, е свързан както с официални празници, каквото е, например, Богоявление, също и с много именни дни. Това е едно любимо честване, в което в миналото участват главно мъжете. Тоест, имен ден празнуват в Старо Търново мъжете, въпреки че именниците всъщност допринасят за празнуването на цялото семейство. Това, което би ми се искало да кажа е, че Нова година, макар и по стар стил, в Старо Търново и въобще в България продължава да се чества. Така, например, може би не всички знаят, че първия новогодишен бал на практика, първото голямо значимо светско събитие в живота на свободна България, се състои на 8 януари 1880 година в Княжеския дворец, който на практика представлява набързо реконструиран и не чак до там в изискан вид преправен бивш турски конак в столицата. Присъстват и много представители от Велико Търново и региона, които са част от държавническия живот тогава на Княжество България. Интересно е да се каже, че присъстват 116 участника, като това никак не е малко, но любопитното е в нещо друго, в един друг факт, който е сравнително по-малко известен. Знаено е, че за всеки успял мъж, политик, обикновено стои една красива, прелестна дама. Но в това първо светско събитие, което тогавашните ваши колеги, журналисти, оприличават като вечерен бал с танци, а някой чай на тържество, дори самото наименование е доста семпло, а не бал в класическия смисъл на това понятие. От тези 116 души, жените са много малко, само 23. Като българките пък са само 10. Тоест, предимно са били чужденки, съпруги на дипломатите. Да. А на нашите държавници всъщност присъстват съпругите, някои водят своите сестри, своите дъщери. Константин Иречек оставя много интересно описание на това как са били облечени тогавашните светски дами на България. За съжаление, те не блестяли с особена изисканост, с особен вкус. Някои били дори в домашно шити рокли, доста груби, далеч от европейската мода, но за сравнително кратък период всъщност българките, в това число и търновките, се ошлайпат и вече започват да блестят на следващите дворцови балове, новогодишни балове. И все пак, за наша чест, можем да кажем, че една от най-красивите и най-стилните дами е от Великотърновския регион, от Свищов, госпожа Хранова, която е била много красива, много стилно облечена по европейски модел. Освен това е владела отлично модерните тогава танци, освен валс, който е основния танц, също така мазурка и други танци, които са били на мода
през онези години, така че тя е впечатлила със своята визия и със своите танцовални умения всички присъстващи на бала. Добре, а само този ли е бил така основното празненство след Нова година или с него това започват всъщност? Това всъщност е най-голямото светско събитие, свързано с Нова година. При това вече един от белезите за европеизирането на този празник. Излизане от традиционните чествания и приобщаване към начина, по който в Европа се отбелязва новата година. Да, това е един вариант, начин да се представят на практика и младите девойки, на които им предстои сключването на брак. Така те се представят и в обществото. Интересно е да се знае, че всъщност след като музиката представа някъде около 10:30-11 часа да свири, всички се втурват към бюфета, който тогава е бил малко семпъл, но буквално всичко се унищожава за секунди. Да. Което вече е сигнал, че на следващите балове трябва да се помисли за една по-богата, по-пишна трапеза. Да. Малко след това, може би 2-3 дни след този бал, се прави втори бал. Правят се и нови реконструкции дотолкова, доколкото времето позволява на княжеския дворец. Например, поставят се големи огледала, което пък предизвиква нови комични ситуации. Просто присъстващите остават смаяни, виждайки се в близък план и в цял ръст. И толкова се приближават, че просто удрят носове в огледалата. Затова се пристъпва по-нататък към поставяне на решетки, за да може да се предпазят присъстващите участници от стълкновение с огледалата. Така през редица комични ситуации всъщност преминават нашата етикеция на възприемане на класическите балове, новогодишни, но все пак с течение на годините те стават доста изискани, доста стилни и почти по нищо не се отличават от тези в Европа. Като цяло в Европа. Да. Като всъщност за наша чест трябва да кажем, че в тези първи балове участват много представители от Велико Търново и региона, тъй като нашия град е известен с това, че много държавници всъщност ръководят съдбата на България след освобождението. А също ми е много приятно да кажа, че перлата буквално на тези първи балове е свързана с нашия град. Това е известната поетеса Мара Белчева. Тя е родена в Севлиево, но завършва прочутата Търновска девическа гимназия митрополит Климент. Заради нея, между другото, се провежда и първия любовен дуел не само в Велико Търново, но в следосвобожденска България. Тя е съпруга на Велико Търновица Христо Белчев, който всъщност е министър в кабинета на Стамболов и е първата жертва на политическо убийство в България. Така че баловете са били украсявани от много известни наши земляци. Казвам го съвсем сериозно, украсяване, тъй като това са били стойностни хора и като политици, а дамите, примерно Мара Белчева, са били много изискани, много стилни, интелектуалци, много ерудирани. Интелектуалци. Хора. Така че нашите съграждани до голяма степен оказват влияние върху светския блясък, лустрото в добрия смисъл на тези новогодишни балове, които се провеждат по-далечното минало. До кога всъщност те продължават така да се състоят? Докато Търново тук е център на... Традицията всъщност на тези балове е до 40-те години на миналия век, като най-бляскави специално за Велико Търново са офицерските балове. Те са се провеждали в офицерското събрание, в залата на офицерското събрание, а след откриването на военния дом, което става през 1934 година, баловете вече се провеждат там. Между другото, етикетцията е много строга.
режима пропусквателния на участниците е много строг. Определяло се предварително кои чинове могат да присъстват на този бал. Дори и по-заможни авторитетни търновци, които са били в състояние да си платят входната такса, не били допускани. Просто цетката е била много строга. Използвали са се много скъпи, хубави прибори, които са придавали допълнителен блясък, очарование, стил, тържественост. Да. Избирал се е специален комендант на бала, който е ръководил, движили всичко. Той е бил в специална униформа парадна, посрещал и гостите, настанявал ги. Дамите са се настанявали на специални столове. Имало е етикеция по отношение на това как трябва да се танцува. Така, например, дамата, която е била придружавана от съпруга си, годиника си, задължително трябва да получи неговото разрешение, за да бъде поканена на танц от друг кавалер. Да. Считало се за липса на добър тон и недопустимо една дама да танцува повече от един път с... друг кавалер. С един кавалер, да. Да, защото това... Тоест с двама различни. Да, тълкува така се като... е можело, да, защото това се е смятало, че може да доведе до някакви залитания. Да. Между другото... Леле, то много строго. Да, действително етикет е бил много строг, определено много строг. Но най-хубавия момент настъпвал вече някъде към 11:30 часа, когато на практика коменданта, лицето, което ръководи бала, остава, но най-висшият чин, който присъства там, напуска залата и тогава вече, освен бал, започват да се танцуват и по-модерни. Става малко по-свободна танцове, става програмата. Става малко по-свободна, но независимо от това, добрият тон по отношение на взаимодействието между дамите и кавалерите се запазва. След това, всъщност, в рамките на 12 без 15, без 10 някъде, по радиото, тогава телевизия не е имало, се прочита приветствие за новата година. Това обикновено се правило от министър-председателя или пък от упълномощено от него лице, член на кабинета. Понякога слово се произнася и цар Борис III. А също след произнасянето на това слово задължително се пускал химна на България, химна на царя и химна на 18-ти пехотен етарски полк, който е всъщност на гарнизон в Велико Търново. Така че офицерския бал действително е бил и много патриотично действащ. Офицерите много са се вълнували, когато се изпълнява химна на България и химна на 18-ти пехотен полк. Хората от средна ръка, а и по-заможните, които не са имали щастието и привилегията да попаднат на офицерските балове във военния дом, са правили своите новогодишни балове в туристическата хижа Трапезица на Царевец, която вече не съществува. На мястото на патриаршията е била издигната. А също така балове са се правили в някои по-луксозни търновски хотели и сладкарници. Нещо, което не е присъщо за сладкарниците в наши дни, като на първо място трябва да посочим сладкарница Виктория. Тя се е намирала на днешната улица Независимост 33. До паметника на Обесените някъде? По-нататък. Малко, още по-нататък, да. И всъщност в тази сладкарница, между другото, за първи път по Коледа и по Нова година търновци са имали удоволствието да се насладят на музика на живо. Тя е била изпълнявана от студенти, които са умели да свирят от Търново и са се връщали съответно за ваканцията. Да, или за ваканцията. И за да предадат по-голям блясък, празничност и да въведат европейската мода, те изпълняват музика на живо. Съответно, това им е било заплащано. По европейска мода там се е сервирало на крак. Нещо като шведска маса се е
правило, непознато явление да. До тогава. А собственика на сладкарницата, Кръстю Тонев, който е между другото един от най-добрите сладкари, той е признат и за добър сладкар. И след преломната 1944 година, известно е, че този майстор сладкар всъщност развива своя занаят в едни от най-престижните хотели на Златни пясъци. След построяването след това, на да, курорта, а той комплекса всъщност по-късно, доста комплекса по-късно е много построява по-късно, през да. Социалистическите по време на, времена. Да. Да, след 1944 да. Година. Но той, например, за празниците е приготвил торта под формата на часовник с стрелки, които са спряли от точно нерва, на, да, на 12 часа. Ние откриваме топлата вода днес. Определено ние откриваме. Правил е сладоледени торти, нещо, което ние през последните години, да, това е било задължително, е било запазена марка за този майстор сладоледен. Затова и търновци, особено по-богатите търговци и членовете на Лигата на говорещите английски и немски език, задължително са посещавали сладкарницата по време на коледно-новогодишните празници. До кога тя просъществува? Може да кажем долу-горе, нали? Тази защото сладкарница се дали видоизменя и след 1944 година. А тя продължава година, като в крайна сметка може да се каже, че нейната сила, нейната важна роля в празничния календар на Велико Търново е до 40-те години 40-те. На 20 век. А също чувал съм или поне съм чел в списания, в специализирани вестници за хотелите и хотелската част, че също са се организирали празненства. Това така ли? Или да, просто това е така. Хотел Борис, който да, един от старите да. Хотел Янтра, да. Малко по, нали, той е малко да. По-нов и по-късно. Той е определено по-късен. Но имало, да, хотели, да, имало е да. Дори къщи за гости, така, които са се предлагали, хижи, то тогава може би така се нарича. Говорим вече да. За един по-късен, или по-късен период, етап, след 1944 година, когато хижите действително ставаха едно приятно място за посрещане на празниците, по-уединено, по-красиво, по-романтично, но специално до 40 години на 20 век. Сладкарниците и баловете. Баловете, а също така и салоните на читалище Надежда, където са се изнасили специални новогодишни представления, където също с удоволствие малки и големи са посрещали новата година. Да, и са се забавлявали там. Това са, да, местата, които са свързани с този празник. Между другото, до 40-те години, и не само до 40-те години, няма традиция за публично честване на нова година, това така ще както да е попитам, сега. Както днес така на площад да, или излизане навън, няма такава практика. Практика. Не, определено значи, няма това е такава заимствано практика. От съвременния свят. Това става много по-късно. Определено и след 1989 година и в нашия град, и въобще в България, това започна да става част от традицията да. При отбелязването на нова година. Да, и го правят абсолютно всички градове, да, разбира се, всички, в страната. Да, по-големи градове в страната и всички европейски градове, по принцип. Искаме се да попитам, освен така празненството, освен тези големи трапези, лъскавите дрехи, хубавите модерни така одежди или бижута, които са накичани, какви още традиции са така съпътствали, може би подготовката за тези балове или пък около нова година и след нова година, какво нещо събират ли се хора или пък нещо, което официално. Да. Има ли някакви запазени сведения? Или някъде да се отива, да се поднесат цветя или тези почести? Тези празници са преди всичко, като изключим баловите, като официално празнуване, да. Като място, където се показват тоалети и добри обноски, особено в по-късните години. Място, да. Където се демонстрира и социалния статус на участниците. Да. По а той сега е така. Да. То не е да. Много по-различно. Това винаги е било така. Да.
Но това са преди всичко семейни празници, които обединяват родителите, техните деца, по-възрастното поколение в семейството. Затова са и толкова очаквани, тъй като голяма част от търновските деца продължават образованието си в други градове, в други държави, така както е и сега. И Коледа и Нова година е времето, през което те са се завръщали и така всички са били сплутени около семейното огнище, около бащиния дом. Затова и празниците са били много обичани, много очаквани. Освен това, в подготовката, в празничната трапеза се включват абсолютно всички, което отново демонстрира семейната сплутеност. Да. Така че празниците са били много очаквани. С не по-малка важност и не по- малка тежест, обаче са и празниците, които сега ни предстоят. Вече споменахме и знаем, че Василев ден мина, но за това пък сме в очакване на Богоявление, на шести. Точно така, един голям християнски празник. Той е един, между другото, от най-значимите и най-големите християнски празници. Има много стара история. Тогава в онези времена отбелязван ли е така? По различни, как да кажа, с различна пишност? Изключително пишно. Може би дори до голяма степен той съперничи по своята пишност, очакваност на Нова година. Сравниме всъщност с Рождество Христово. Тъй като значи празника възниква още втори век в християнския свят. Любопитно и сравнително малко известно е, че той се празнува всъщност заедно с Рождество Христово до четвърти век. По стария стил, така ли? Не, или просто, няма празнуване на Рождество Христово. А Рождество Христово и Богоявление са един празник, при това известен под името Богоявление. А не Рождество Христово. Едва четвърти век църквата вече прави разграничаване. На 25 декември се приема Рождество Христово да бъде чествано, а на 6 януари се приема Богоявление като Йорданов самостоятелен ден. Празник или Йорданов ден. Защо всъщност това е така? Да. Защото на практика на 6-ти Исус Христос се кръщава от Йоан Кръстител в река Йордан и точно по времето на това таинство, по време на кръщението, небето се отваря, оттам слиза бял гълъб, който се приближава до Христос и в същото време се чува глас от небето: този е моя възлюбен син, комуто аз се доверявам и комуто възвестявам да служи. По този начин всъщност, точно на Богоявление, за първи път пред света Бог се явява като Света Троица. Отец, Син и Дух. Затова и празника има особено място в християнския свят. Той е особено почитан празник, защото всъщност отразява същността на християнската религия, на триединството на Бог. Да. И затова и може би в продължение на два века той е бил утвърдения празника, както вече казах, Рождество Христово не съществува като самостоятелно честване, защото християните приемат, че именно на Богоявление и Господ и Неговия Син е избран и Духа, за Бог, вече получава своята гласност и оттам насетне вече започва и дейността на Божия Син. Какво около този празник е характерно? Богоявленския и спасяването на Богоявленския кръст съществувало ли е? О, разбира се, това е един от най-очакваните моменти на Богоявление. Всички търновци, млади мъже на реката. Всички са на реката, не само мъжете. Между другото, децата също с удоволствие присъстват. Те не участват при улавянето на кръста, от изваждането на кръста от река Янтра. Но за това пък присъстват всички ученици, свири музика, военния оркестър, всички училища,
различни музики, присъстват и търновки, както вече казах, и децата, учениците, мъжете, задължително. Цялото гражданство, обществото. Цялото гражданство. И това съвсем не е случайно, тъй като в нашия град има поделение на морския сговор и то е едно от най-силните и стабилни поделения в България. Има военен гарнизон. Да. Е известно, че на Йорданов ден се прави водосвет на бойните знамена, така че ние сме един от привилегированите български градове, които честват военни части, да, тук, в пълния му блясък, а не като градове, в които примерно отсъства някои от елементите, примерно осветяването на бойните знамена отсъства по простата причина, че там няма гарнизон, няма бойни части. Освен това, в Търново има и много йордановци. Да, както сигурно не само Велико Търново, но цяла специално България. В нашия град това е едно от най-разпространените, заедно с Николай Иван. Това е всъщност характерно и за цяла България. И тогава разпространени. Да. Това са имената, които се ползват с най-голяма почет, най-голяма употреба, така да се каже, в нашия град. Какво още се прави всъщност на Йорданов ден? На служба ходи ли се, как да кажа? Задължително се ходи на църква. Да. Задължително. Това е характерно за всички празници, разбира се, и за Богоявление. Какво всъщност се случва още? На този ден се прави водосвет на бойните знамена. Да. За първи път водосвет на бойни знамена се прави в Византийския императорски двор. В България традицията започва от 917 година и тя се въвежда, побългарява се, така да се каже, от Симеон Велики по повод на битката при Ахилой в 1917 година. Да. Всъщност, значи традиция, тя е... Това е една много стара традиция, да, която преминава през хилядолетията. Да. В нашия град също се прави водосвет на знамената. Хвърля се кръста в река Янтра. Това е ставало на дървения мост в махала Света Троица. Самата махала всъщност носи и името на този празник, Света Троица. Освен това, е хубаво да се знае, че се прави нещо, което е придавало много голям блясък и красота на празника. Представителите, членовете на морския сговор, задължително на този ден са пускали множество бели гълъби. Така както бял гълъб се спуска при кръщението на Исус в река Йордан. И си представете Търново, което тогава е било цялото в сняг. Зимно, да, както зимно, и сега сме. Красиво. Много по-мразовити са били температурите, сигурно, отколкото сега. Членовете на морския сговор едновременно са правили илюминации, празнични гърмежи са се произвеждали, пускали са се бели гълъби и по този начин на фона на тази ослепителна белота и снежна приказка, действително се е получавала една страхотна феерия, много празнична, много красива обстановка. Затова и в някои спомени се чете, че белите гълъби, които са се пускали на този ден, винаги са правили невероятно впечатление, са оставили най-траен спомен. Те затова и са ги очаквали хората като традиция, може би, като черешката, така на... Да, било е много красиво. Ние днес сме свидетели на празнична новогодишна заря. Тогава такава не се е правила, а се е правило нещо като дневна заря. Да, но пак е илюминации, точно, и гълъбите. Точно на този ден. Така че града тогава е бил действително една снежна приказка. Изваждането на кръста са се включвали на смели хора, които сигурно, не са се то тогава бояли водите от студа. Може би са и замръзвали много по-често.
Обикновено тези дори се земи. Е пробивала Да, дупка в ръда, където за да да може скочат, да се да хвърли влязат. кръста и да могат да скочат желаещите да го извадят. Считало се за много добра поличба, ако при изваждането кръста замръзне. Това означава, че годината ще бъде здрава. Разбира се, ако особено замръзне, да се обледи така, самия или кръст самия да се кръст. обледи, да. Това се е считало за много добра поличба. Здрава година, здрава значи. година, да. Да. Разбира Той има се, шанс и тази година така да стане, защото ако продължат да е така, така и дано това да не доведе до здравословни проблеми дай Боже, на да не са стига до мераклиите така. Да извадят кръста от река Янтра. Да. Интересно е да се знае какво се прави с кръста. Той се поставил на специална табла, свещеника минавал по търновските домове, след изваждането, благославил дума, пожелание. И той е нещо като си... светен да, вече да, този разбира кръст се, да. С тези води. Правил се водосвет по къщите, върху таблата търновци са оставили пари, които са се използвали за църквата и за други благотворителни каузи. На този ден са се посрещали и имениците по много интересен начин. Почерпка имало ли е така, както за имен ден, както сега, днес? Да, но в малко по-различен вариант. Всъщност след Богоявление следват и други почитани празници. Иванов ден, да. Също така Бабин ден, говоря по нов стил. По нов стил 21 януари, така ли? Или това е стария? Това е стария стил, сега се празнува на 8. Ага. Значи, Богоявление, Иванов ден, Бабин ден. Бабин ден. Нали, нямаме време от празниците. Това е месеца, който е много наситен на празниците. Да не говорим, че от Коледа като почнат. Да, като се започне дори от 24-ти. От бъдни вечер минаваме Рождество Христово 25-ти, 31-ви Нова година, 1-ви Василев ден. Така че се зареждат много празници. Може би това е един от най-празничните месеци в цялата година. Колкото по-студен, да ви кажа, по-празничен. Да, определено период. Това е нормално, защото вече няма работа на полето, в двора. И на практика вече може спокойно гражданството, хората да се отдадат на празнуване. След тези празници следват и други. Антонов ден на 17-ти, Атанасов ден на 18-ти. Може би ще за Иванов ден какво е характерно? Това е празника, който е посветен на младоженците, на кумовите и на побратимите. С това се характеризира този празник. На този ден задължително младоженците посещават своите кумове, носят им специален кравай, ястия от месо, вино. А също така се правят побратимявания, посещават се и побратимите, тъй като Йоан Кръстител се счита за покровител на кумовите и на побратимите. Освен че кръстител на Христос. Може би не всички обаче знаят по какъв точно начин стереотипно се честват именните дни в Старо Търново. Имам предвид периода от освобождението до 40-те години на миналия век. Имен ден празнуват в началото, стана въпрос на това. Само мъжете. Да. Независимо, че е имало и много иванки, много йорданки, атанаски, е много разпространено. Но имен ден на практика празнуват мъжете. Да. Седмицата, предхождаща имения ден, е била подчинена на една трескава подготовка, в която се включва цялото домакинство, като най-щастливи са били децата. Тъй като поне една седмица преди празника жените са приготвили сладкиши, различни видове кексове, корабийки, дребни сладки, и децата са помагали в тяхното приготвяне, и това е било и момента да се отмъкнат по някое сладко лакомство. Още преди, топли. Да, преди самия празник.
празник. Мъжете също са били ангажирани, но не с приготвяне на храна, а с търсени на качествени мезета. Предпочитани са били пастърмата, суджука и луканката. Еленския бут също е бил много уважаван деликатес на търновската трапеза. Да. Хубаво ви казахте да напомните. Между другото давам и идея. Господата да подготвят празника. Да, могат да приготвят за имениците нашите съграждани. Да. А също така внимателно са се избирали вината и ракиите, които да се поднасят на гостите. Търновци са предпочитали домашното вино, като се имало определени хора, които са се славили с качествено производство на вино. Да. Чувал съм и аз, да. Също така са се снабдявали с вино от Лясковец и Сухиндол. Това са районите, региони, където които са с утвърдени винарски традиции, лозарски традиции. По какъв точно начин е ставало отбелязването на имения ден? Покани не се правят. Всеки може да отиде на гости на съответни имени, като приготвя съответно и подаръче и пристига без специална покана, без предварително уведомяване в дома на именника. Да. Ако в семейството на именника има девойка неомъжена, първо тя минава с табла, на която се слага сладко, чаша студена вода и прибор в две части. В едната част се поставят чистите лъжички, с която се яде сладкото, а в другата част се поставят вече мръсните, употребените лъжички. Искам да подчертая, че задължително се поднася сладко, което е домашно приготвено. Не се поднася мармалад или конфитюр, а само сладко, само тъй сладко. Като то минава за по-изискано. Технологията на приготвяне е малко по-сложна, изисква повече умения и всъщност това е бил един своеобразен преглед на това колко скопостна, колко добра домакинята. Е домакинята на деня. Всичко свързано. Да, няма... разбира се, всичко е премислено, няма случайни неща при празнуването. Макар и празник, той е подчинен на строги, научни правила, така да се каже, домашни правила. Домашни. След като се мине тази почерпка, вече се минава за втори път с табло, но там са наредени вкусните, сериозните неща. За които почерпка, малко по-рано казахте. За които вече споменахме. Да, сладки корабийки, мезетата. Да, мезетата. Черпят се тогава и децата с лакомства. Като се е считало за проява на лошо възпитание, гостуващите да се задържат дълго в дома. Те просто се черпят, поздравяват. Тоест, преминавайки, поздравяват и тръгват. И тръгват не към следващото домакинство и така пък освобождават място за следващите гости. Тези имени дни тогава... Че те ако минат целият град през някоя фамилия е известна, целият ден трябва да имаш много храна и подготовка. Определено това е било очаквано, но и много скъпо удоволствие. Между другото, така да има и много анекдоти, които сочат, че понякога търновци, ако използваме така думата, са се скатавали именици по финансови причини. Когато не могат като, да осигурят. Разбира се, това е по-скоро в кръга на шегата. Те пък ще отидат на гости в друг. Честването на имени дни, посещението на имени дни тогава е било известно като отиване на виза. И между другото, ако някой именник не е имал възможност да посреща гости, той предварително уведомява за това на страниците на общински вестник Велико Търново. За да може хората да знаят, че на този ден именника няма да приема гости и съответно да не посещават дома. Да. Но причината може да бъде отсъствие, заболяване. Да, именно. Не е поприщявка, е действително една сериозна причина, се е считало като проява на лош вкус, на неуважение първо към самия себе си, да отложиш по неуважителни причини да се скриеш, своя личен празник, който е и семеен празник, а за това, за да се спази добрия тон, за да се...
покаже и нужното уважение към съгражданите, и министрите са предупреждавали, че няма да приемат, да приемат гости. Може би е любопитно да се каже за Йорданов ден, всъщност кои известни йордановци остават в паметта на търновци с празнуването на своя име. С празнуването остават. С празнуването. Значи имат някаква специална програма, която поднасят на своите гости. Да, имат специална програма и те самите са много специални като йордановци. Един от тях е Йордан Йорданов Инджето. Той е Ботев четник, наш съгражданин. След освобождението става съдържател на Башхамам, на централната баня в Велико Търново. Известно е, че всъщност той е инициатор за първото честване на паметта на Христо Ботев и оттам нататък, макар и в битов план, вече паметта на Ботев започва постепенно да се чества като една паметна за нашата история дата. Йордан Йорданов Инджето е бил много сладкодумен, но и много буен. Той е бил поклонник на градусовите питиета и когато е попрекалявал с чашката, ставал още по-сладкодумен. Е ставал още по-сладкодумен, започвал е да гърми с пищов, повеждал е буйно хоро, в което е въвличал всички свои съседи, всички свои гости. Така че едно от най-шумните тържества всъщност тогава е правил именно той в своя дом, а понякога и в банята. Са се правили такива посрещания и такива тържества, но по-често в дома си. Много интелектуално пък е протичал Йорданов ден в дома на Йордан Маринополски, който всъщност днес не е много популярен. Известен е най-вече сред кръга специалисти, които се занимават с история на книжовния ни живот, но той е бил един много известен и утвърден културно-просветен деец и книжовник. Той прави едни от, така да се каже, литературните салони в Велико Търново, макар и не в класическата форма литературен салон, но при него са ходили главно търновските интелектуалци, които са се занимавали с книжовна и журналистическа дейност. А също много обичан и уважаван от търновци е бил Йордан Кулилиев. Името му не е много популярно сред нашите съвременици, но благодарение на него ние познаваме до голяма степен историята на Възрожденско и Ново Търново, тъй като той се е занимавал с издирване на старините, с записване на спомени и биографии на много видни великотърновци. Той е един от най-добрите съхранени в музея? Да, неговия фонд дори е запазен. Да, фонда на Йордан Кулилиев. Много снимки, много негови записки са запазени. Той е бил един много утвърден учител. Една част от търновци са го боготворяли, а друга част пък не чак толкова, тъй като той е бил заклет въздържател. И е проповядал много активно въздържателното движение, така че хората пък, които са обичали да си пиват, не са били негови поклонници, но все пак всички са отдавали нужната почет към Йордан Кулилиев, като към личност, която има безспорен принос за съхраняване на културно-историческото ни наследство, на паметта за Старо Търново. Между другото, по статистика, спокойно може да се каже, че той е личността, която най-често отлага визите. Тоест, той е от тези, които споменахте за съобщения. Като търновци са се шегували, че бай Йордан няма да приема, защото предпочита да се грижи за общите градски празници, отколкото за личния си празник. И обикновено на този ден той действително се отдавал на своите творчески занимания и поради тази причина
не е приемал Да. и гостя и поради факта, че е бил, както Пък вече и казах, въздържател. Да. въздържател, а се е считало за проява на не чак до там добър вкус, да поканиш гости, т.е. да ти Да. дойдат гости на имения ден, а ти да ги черпиш само с лимонада сладко. И Само със сладко. Да. Не всички са го приемали това като не проява съм много любопитно, на да. добър вкус. Добре, какво вие ще се включите ли в тържествата, които са днес в Велико Търново, които се подготвят и на 6 януари ще бъдат край река Янтра на На младежкия 6 мост. януари, да, ще присъствам. Аз съм по Неделния принцип, ден, да. да. По принцип сега съм в отпуска, но с удоволствие бих се включила, бих присъствала на тези ритуали, тъй като те са много трогателни, те са отклик от миналото и доказателство, че традициите не умират. Не умират. А защо не е да направите някои хубави фотоси, каквито правите? И виждам във вашия Благодаря. Фейсбук. Така, че... Между другото, бих искала да кажа, че водосвета на знамената, за който вече казахме, да, че е много стар, е действащ като празничен ритуал от 1879 до 1946 година. След това той се отменя и отново става част от богоявленския ритуал през 1993 година със специална заповед на тогавашния министър на отбраната и до сега вече това е част от ритуала, да, който възстановява великолепието на честването през отминалите десетилетия. Познавате ли много йордановци, ивановци? Иванки, да, йорданки. Да, определено, познавате. Да. Добре. И много мои колеги, начало с директора всъщност. Точно така, господин Иван Царов. Да, ама няма още да го поздравям, нека седми настъпи. Да, да, можем сега само авансово да поздравим всички, на които им предстои честване на имения ден през месец януари. Да ни посрещнат. Да, при това по начина, по който вече описахме, по този начин, а ние да видим и да се потопим в традициите на старите великотърновци, на старостоличани. Добре, хубав завършък на нашия разговор. Пожелавам ви хубави празници на вас, да благодаря, се срещнете с приятели, да посрещнете, да посетите и така да стоплят душите ни в тези мразовити температури, тези тържества. Определено. А сега и самото време всъщност с този малко късен сняг благоприятства за връщането на блясъка и очарованието на зимните на празници. На зимните празници, пък и на Зимно Търново, един очарователен град, в който имаме радостта и частта да живеем с вас. Благодаря за този разговор. Хубав, успешен ден ви пожелавам. Уважаеми зрители, ще продължим след една песен.